Ако ще взема пакет купки, който изем тук, останалото за вкъщи. Добре, става. И кайма трябва да вземем, на Lidl кайма, краставица, така, да. такова и аз да взема утре кисело. Взели сме го това. Друго име сърмит всичко, като имаме Мисля, кисело че кайма. да. Всички тези подправки не. Точно така, всичко е наред. Ами се облагачи малко и това е батко. Няма Друга проблем. седмица няма хапче Спокойно. нищо. Не, друга Абе, седмица лежа долу. Сега това ти е последния проблем в момента. Да. Ние доста фърчат пари. Нормално. Компютъра спах 30, ай добре. Сега 23. Сега компютъра от 169 на... Ние си избихме това, 130, което допълнително купихме. Двете платки, двете Но именно. Така че нещата са си добре. Yung biyahalo yun. Да. Преди 2 дена взех последното. За 2 дена не се своди. Еми кретенска работа. Еми, това е. То бия, ма луди ли са? 2 дена, не мога да редат. 2 дена, нали? Така. Идиот се, няма нещо, няма на това. Еми, нещата. Добре, те губят пари, бе. Собственик, що не ги стегне? Като няма губят пари, луди ли са? Ами, Собственик ги стегне. Испания, бе, това е Испания. Да нещо, да не се вълняваме това. Това е Испания, просто няма проблем. Да ги заплаща уволнение. Ние ще вземем ли нещо тук от типа на соко и работа или не? Ами, да, ще взема, защото аз не сок съм го изпълнил. Ага. Аз бяло имам. Аз за сега имам. Ето го, това е нулевия най-готин. Ама мога да ти връча още, да, за Сталин Ето, говориш. с 0-0, това е най-жестоки. Ще без калории. Искаш ли два чипи? Това е 0-0 всичко. Горски плодове, кисело мляко. Окей. Добре, сега. Дай да... Не бяха ли тук това? Не бяха ли тук някъде? А къде са млеката? Ами аз взех, няма бе. А, ние мляко няма да вземем. Да, имаш 4, да. Имам към 3. Къде беше соковите? Аха, соковите. Да. Чакай, що така? Не, соковите са при другите си. Ела ще бъдеш. Не са тук. Това са друг. Тук е червеното на сега някой. Добре. Ела. Те са при... О, коли трябва да вземат? Именно. Тук е. Ела. Първо ще вземем хляб. Добре. Ето са патата с брава, вътре има червени бялка дистопля, с кокетта и с свързани, жестоки са. Окей. Два кипта са, ама един път само. Да. Това ли е хляб? Това е. Повече няма, но ние ще вземем по 2 фили, ще останат 5. Добре. Вземем ли още един пакет? Не. Ами имаме още един, не е ли пълен там, дето не сме го отворили, май. Именно, значи имаме почти 2. Това тортички ли са тук? Тортички са. Само 2 сладки ще взема, аз имам 2. Muy estricto para